известно време имаме нужда да прекараме малко време сред природата. Знам, че всички казват, че в Дания няма природа, но решихме да проверим сами дали наистина е така. Сетих се, че един мой колега ми каза преди известно време, че само на 30 минути с влак от центъра на Копенхаген има гора и влака спира точно по средата й. И наистина, 30 минути по-късно вече бяхме там. Сега е есен и всичко изглеждаше нереално красиво. Имаше доста хора, явно мястото е популярно. Времето беше малко мистично. Лек дъжд, мъгла и онова усещане за спокойствие, което идва само през есента. Минахме покрай безброй малки езерца, като това зад радост. Водата беше много спокойна и дърветата се отразяваха в нея, правейки всичко още по-красиво. В околността има школа за езда и съответно видяхме много кончета. Магистралата се чуваше на заден фон почти през цялото време и дори в един момент минахме над нея, но след това отново се върнахме в гората. Натъкнахме се на ферма за елхи. Радост беше супер впечатлена, но наистина имаше нещо много сладко, защото бяха много мънички, а някои дори по-ниски от нея. Беше кално, но това е доста нормално тук, защото вали почти всеки ден. И честно казано, направи разходката още по-забавна. Поне за мен. Там си закачих якето преди много. Не бодли. Си дупки. Скъса си якето? Чак да го скъса. Не, ама се позакачих. И стигнахме до най-хубавото място за мен. Тук гората срещна водата и магистралата не се чуваше почти, даже май изобщо. Айде да ви покажа. Просто нямаше такова спокойствие, наистина. Цветовете, езерото, уникално. На някои места беше доста стръмно и хлъзгаво заради листата и също имаше паднали дървета, но това изобщо не попречи пътя. Ето ви една гъба, върху която е поникнала друга гъба, но това не знам дали е странно за гъбите, те са странни като цяло. Ето тук започна да вали и се откри ето тази гледка. Интересното беше, че дърветата успяха да ни пазят от дъжда, почти не се намокрихме, а той не беше чак толкова слаб, както може да видите в тази огромна локва. Видяхме и семейства, които си правеха барбекю и честно казано малко им заведяхме, защото вече бяхме гладни. И точно тук си мечтаех за една хижа и топла супа, но това не е като в България и няма как да намерим нещо подобно.
Това тук е гремна паза. Кажете ми, че не е красиво. Просто... Знам, че много пъти използвах думата красиво, но това беше уникално. Ако трябва да направя равносметка, да. Дания няма най-впечатляващата природа, но това не значи, че няма какво да ти даде, просто трябва да си готов да го видиш. Не е случайно дъчаните са толкова щастливи, защото умеят да се радват на това, което имат, а не да гонят неща, които нямат. И може би по-рядко трябва да се доверяваме на това, което сме чували, а да отидем да видим сами. Може да се окаже много по-хубаво, отколкото сме си мислили.